втория ден от 13-то издание на Джобния фестивал 2018-та. Радвам се, че е толкова пълно, с такава хубава група, с месеца от участници, участник по публика и само публика. И само гостеници. Така, днес е много различно вчера, утре ще бъде различно от днес. Днес имаме една представена изложба, имаме едно четене, имаме три филмчета, имаме един младежки хор, който е тук и вече не иска да пее, се чувства. Имаме... да. И това е. Започваме с представянето на една от изложбите, която вчера... А, между другото, тук е един от авторите, който е бил вчера, може да го види. Той вчера беше на екрана, днес е наживо, Иван Абаджиев. Ако някой има въпроси към неговия малък филм, който гледах... Здравейте, каквото казах, го казах вчера. Радвам се, че съм сред вас. Не може да го питнете. Питайте. Добре.